Държавата обещаваща ни връща до 120 лева срещу касови бележки. Шофьорите на съд, ако са с над 0,5 промила алкохол в кръвта. Убеден съм, че ако тази мярка бъде възприета от народните представители, гласувана, голяма част от българското общество ще се замисли дали да пия, колко да изпия и дали да се кача в автомобил. Пускате движението по жълтите павета. Гражданите питат защо са сини и бели. Здравейте, започват новините в 5 след обед. Аз съм Виктория Петрова. Държавата ще ни връща пари срещу предоставени касови бележки. Предложението на Финансовото министерство предизвика разнопосочни коментари. Как и колко пари можем да получим срещу вече платени сметки? Румяна Стоилкова работи по темата. Добър ден! Това, което се предлага. Ако вземем касовата си бележка от търговски обект, например, и си направим труда да регистрираме в НАП, ще имаме право да приспаднем от данъците си. Как на практика ще стане с това? С приспадане на 0,5 на 100 от годишната данъчна основа от платения ДДС. Сумата обаче не може да бъде по-голяма от 100 лева, посочват още от Финансовото министерство. Според експертите, подобна мярка има спорен ефект и едва ли ще бъде изключително ефективна. От Финансовото ведомство обаче са разписали в мотивите, че очакват едни подобни мерки да доведат до изсветляване на икономиката. Още по темата в следващия репортаж. Потребителите отчитат, че взимат касовата си бележка, но не са сигурни, че биха я регистрирали, за да получат пари срещу това. Взимам си бележката, ама сега чак да си регистрирам, то ми е едно осложнение на живота. Не бих се занимавал, освен ако нещо нямам свободно време. Не ме затрудня по никакъв начин, просто не би го направил. Според Българската стопанска камара, финансовият ефект за потребителите няма да е значителен. Ако лицата правят максимални обороти и отчитат всичко, те могат да получат отстъпка от около 120 лева. За някои хора може да са малко, но за доста хора в България всъщност въобще не са малко. Подобни мерки работеха преди години, когато НАП направи специална лотария с касови бележки, като спечелилите получаваха телевизори и смартфони, например. Според Стопанската камера това не е извело на светло бизнеса, а прогнозите от новата идея са за минимален ефект. От 0,2-0,3% ще изсветлим от икономиката, което не си заслужава. От ГЕРБ обявиха, че не одобряват друга данъчна идея да се дава награда на хора, които подадат сигнал за чужди укрити данъци. Няма да подкрепим тях. Каква е мярката? Аз днес отивам и пиша за вас един донос, че не сте си платили данъците. Ако сте си ги платили, хубаво. Ако не сте, колко ще ми дадат? Разбирате ли абсурдността на това, което? Такова законодателство има в почти всички европейски държави, в Штатите, в Англия, и то е изключително ефективно. Така че това не е нещо ново, което сме си измислили тук, и то работи много добре. Идеята на финансовия министър не срещна одобрение и от ДПС и БСП. За BTV новините, Румяна Стоилкова. Пореден инцидент на пешеходна пътека. Шофьор блъсна 66-годишна жена в София. Инцидентът е станал днес по обед на булевард Арсеналски. На мястото беше изпратен екип на спешната помощ. След първоначалния преглед жената беше откарана във ВМА с травма и разкъсно контузна рана на главата и контузия на коляното. Няма опасност за живота й. На шофьора на автомобила бяха взети проби за алкохол и наркотици. Те са отрицателни. Вие ли блъснахте жената на пешеходната пътека? Господине. Аз не съм дължен да ви отговарям. Вие ли видяхте какво стана? Я видях. И към данните от МВР, 16 шофьори са хванати зад волана след употребата на алкохол или наркотични вещества от 16 часа вчера до 16 часа днес. При 10 от 14 шофьори, карали пияни, дрегерът е показал между 0,5 и 1,2 промила алкохол. Като в тези граници наказанията са административни. Четирима са били с над 1,2 промила алкохол в кръвта и ще носят наказателна отговорност. Нови по-строги мерки срещу пияните и другираните на пътя. Предложението на МВР е при над 0,2 промила да се носи административна отговорност, а над 0,5 наказателна. Още от Владислава Тричкова.
35-годишен мъж идва на гости във врачанското село Търнак, пие, а след това се качва на колата си и си тръгва. В автомобила му има и 5-годишно дете. Не след дълго самокатастрофира. Един от пътниците загива, друг е със сериозни наранявания. Случаят е от преди повече от година, но и до днес в селото говорят за него. Жалко за момчето, което е загинало. Просто трагедия голяма. И за това малко дете най-вече, защото остава без баща. Той постоянно пита за баща си. В фаталната вечер шофьорът е бил с 1,51 промила алкохол в кръвта. Днес обвинителният акт срещу него беше внесен в съда. Заради подобни случаи от МВР предлагат още по-тежки санкции. Това, което предвиждаме, наказателна отговорност да се търси от 0,5 нагоре. От 0,2 до 0,5 да имаме административно наказание. 0,2 промили за някой може да бъдат две глътки, за друг да бъде една чаша. Началната фаза на опиянение, шофьорите чувстват, че всичко е възможно, че ще се справят с всяка ситуация, склонни са да увеличат скоростта, но имат лоша преценка за разстояние. Убеден съм, че ако тази мярка бъде възприета от народните представители, гласувана, мине през съответните комисии, голяма част от българското общество ще се замисли в момента дали да пия, колко да изпия и дали да се кача в автомобил. Днес на международна конференция, посветена на пътната безопасност, бяха представени различни средства, които се използват в другите страни. Сред тях и очила, които показват как човек се чувства и вижда след употребата на алкохол и наркотици. Пробваме едни от тях. В момента, в който ги сложа, ще виждам като човек, който има 0,6 промила алкохол в кръвта. Сега ще ви покажа, че всъщност дори правенето на елементарно движение, като това да си взема чантата, се оказва не особено лесно. Техническите средства, които се използват у нас, са не по-малко надежни от тези в Европа, твърдят от МВР, но не отговарят на въпроса дали само в България тестовете показват фалшиво положителен резултат. Две зрелищни гонки с мигранти днес в София и Бургас. В Бургас мигранти, полицаи и следови кучета се преследваха в езерото Вая. Мигрантите са засечени сутринта на възстановения след края на летния сезон пропускателен пункт Пода. След преследване, колата с софийска регистрация е спряна на входа на Бургас. При вида на полицаите, шофьорът и част от мигрантите се разбягват, прескачат мантинелата и навлизат в тръстиките на езерото Вая. Налага се водоемът да бъде претърсен с следови кучета. В залавянето на мигрантите се включват и служители на Агенцията по рибарство и аквакултури. Полицаите казаха, че са влезли в тръстиката, посочиха мястото и имаше една малка пътечка. И тръгнах по нея с места, на няколко пъти затънах и накрая почти до самата вода на 2-3 метра беше малко по-широко, нямаше толкова тръстики и те бяха там. Стояха прави и чака, почти не мърдаха. Даже малко се очудиха, като ме видяха. Какво състояние бяха? Оплашени? Ами оплашени, премръзнали, защото бяха до кръста в водата, в тинята. Не знам колко време са пристояли, но водата вече е студена и е нормално да са оплашени, да им е студено. София рано сутринта кола с мигранти катастрофира в такси след преследване, което започна с гонка по магистрала Тракия около тунела Траянови и врата. На място са изпратени 7 линейки за бежанците, които са с различни травми на крайниците, обезводнени и изтощени. Няма обаче тежко ранени и загинали. Централната избирателна комисия изтегли номерата на партиите и коалициите за участие в изборите на 29 октомври. Партия ГЕРБ е под номер 7, а коалиция Продължаваме промяната Демократична България номер 66. Възраждане ще са на 42-а позиция в бюлетината, ДПС на 57-а. БСП са първи в списъка с партии и коалиции, а Има такъв народ са номер 21. След теглянето на жребия от 29 септември започва предизборната кампания. От ГЕРБ бяха доволни от номер 7. Това е божественото число и се надявам да е за добро. Продължаваме промяната Демократична България коментираха номер 66 така. Изключително късметлийски номер, лесно се помни и аз съм сигурен, че той ще ни донесе късмет на изборите. ДПС потърсиха смисъл в номер 57. Има нужда от ново начало и това ново начало ще бъде поставено с това нестандартно число. А най-голям късмет извадих от БСП, които са номер 1 на втори поредни избори. Добър знак.
Има такъв народ потърсиха филмов паралел. Имаше един такъв филм 21 грама, толкова тежеше човешката душа, според този филм 21 грама. Колко тежи вотът. Възраждане са под номер 42, но за тях това се оказа без значение. Ние не вярваме в номерата. Знаете много добре, че те бяха въведени заради това, че електората на ДПС не може да се ориентира иначе в интегралната бюлетина. Общо Централната избирателна комисия изтегли номерата на 58 партии и 9 коалиции, които ще участват в изборите. И още за подготовката на предстоящите избори, правителството открива национална линия за сигнали на граждани за изборни нарушения. Това съобщи премиерът Николай Денков в началото на днешното заседание на кабинета. Властта ще следи за изборни нарушения, но призовава за съдействие и гражданите. Но, за да успеем в тази задача, имаме нужда от съдействие на българските граждани. Моя призив към всички граждани е: помогнете ни, изпращайте сигнали, гарантираме, че веднага ще се отзоваваме и ще направим всичко, което зависи от институциите. Нека заедно да успеем този път да пресечем, доколкото може, всички изборни нарушения. Разчитаме на вас. Спешна среща между енергийният министър и синдикатът на енергетиците в Мини Бобов дол заради притеснения, че обещанията на правителството по време на протестите няма да бъдат спазени. Марията Димитрова е на място. Здравейте! Повече от 2 часа и половина продължи срещата, на която присъства заместник министъра на енергетиката Красимир Ненов, представители на регионалното министерство, енергетици, миньори и представителите на синдикатите. След срещата представителите на министерствата запазиха мълчание. Синдикатите обаче заявиха, че разговорът е бил изключително ползотворен за тях, което не означава, че те се отказват от исканията и условията, които са поставили. Основното, което е тецовете на въглища да спрат работа през 2038 година, а не през 2026, както е заложено към този момент. Министерството на енергетиката пое ангажимент и в лицето на господин Ненов присъства и скоростно си промени целият график, за да дойде на тази среща. Главното, което искане ни беше, ТЕЦ Бобов дол да отпадне за 2026 година. На този етап смятам, че има удовлетворение от това, което се проведе. Марията Димитрова от Мини Бобов дол. След близо 3 месеца приключва пренареждането на жълтите павета в София. Движението в центъра на града се очаква да бъде пуснато до края на седмицата. Паветата вече са наредени, а в момента се работи по поставянето на маркировката, уточняват от общината. На този фон зрители сигнализират за различни нюанси на жълтото по историческия паваш, както и за бели и сини петна. По данни от общината става дума за поставена преди години маркировка по тях, която не е премахната. Където е възможно, се почистват, където не е, разбира се, това са павета на повече от 100 години. Някъде с миене, някъде чрез физическа намеса с шпакличка. Освен тези бели петна, някъде има следи от битуми, от катрани. Те вече много трудно и почти невъзможно се премахват от паветата, тъй като така по-сериозна физическа намеса по-скоро уврежда павета, отколкото премахва тези битуми и катрани. Създадоха първия сладолед в света от пластмасови отпадъци. Замразеният десерт има вкус на ванилия и трудно може да се различи от истинския. Целта на създаването му обаче не е консумация, а провокация. Сладоледът всъщност е арт-инсталация, която трябва да предизвика дебат за кризата с замърсяването. Идеята е хората да се замислят за прекомерното използване и изхвърляне на пластмаса, която освен в природата попада и в храната ни. Завършваме с зрелищни кадри от екопарк в Мексико. Мечка се включи в пикника на семейство, решило да се разходи и похапне сред природата. Животното се приближава до масата за пикник, качва се върху нея и започва да яде храната, докато всички хора стоят замръзнали по местата си. След като приключва с угощението, мечката се оттегли в гората. Видеото беше споделено в социалните мрежи и вече е гледано над 10 милиона пъти. Уебсайтът на парка предупреждава, че срещите с черни мечки са се увеличили и публикува списък с препоръки как да се реагира в такава ситуация.
След малко започва Лице в лице. Акцентите от Цветанка Ризова. Здравей! Здравей, Вики! Ще ми гостува кандидатът за кмет на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София, Васил Тързиев. Кой е въпросът, от който се страхува? И кой е въпросът, на който няма отговор? В студиото ще дойде генерал Съби Събев. Защо даваме на Украйна повредени ракети? Какъв знак дава Медведев с заплахата от война между НАТО и Русия? Благодарим ти. А още новини в 19. Останете с BTV.